Младежите бяха поздравени от председателят на партията и водач на листата на коалиция АБВ движение 21 за 27-то горски избирателен район Константин Проданов. Много се радвам, че още 16 млади българи се присъединиха към нас. Предимството ни е в това идват млади хора, необременени от политически игри, некомпроментирани. Техният ентусиазъм е заразителен и полезен, а по-възрастните хора с опит помагат, посочи той. Събитието бе белязано с приятелска футболна среща между отборите на Левски, Сърнево и футболен клуб Маглиш. В две полувремена по 20 минути бе постигнат резултат 4 на 4, в което присъстващите намериха символика сбората 8, номерът на коалицията в бюлетината. Футболистите получиха и подаръци, екипи и топки. По-късно Константин Проданов и кандидати за народни представители от листата засадиха 14 дравчета в парка пред кметството в Сърнево с пожеланието да имат минимум 14 депутати.